Поредните избори се задават с тъгъла. Вероятно вече ти е втръснало от избори. Чувам доста хора да казват: какъв е смисъл да гласувам? Всички политици са един до дренки. Нищо няма да се промени. Има ли смисъл въобще да си губя времето? В това видео бих искала да обърна внимание на това, защо е толкова важно да използваме гласа си по време на избори. Ето няколко негативни убеждения, които откривам, докато говоря с други по темата. Негативно убеждение 1. Всички политици са еднакви. Влизат в политиката само за да забогатяват на гърба на данъкоплатците. Те са корумпирани и не им пука за народа. Припомням ти, че ти си творецът на своята реалност. И в момента, в който повярваш в това негативно убеждение, ти му отдаваш силата си. Ти избираш да бъдеш жертва. Ако ти вярваш, че всички политици са корумпирани, ти ще преживееш точно такава реалност. Затова запитай се дали това наистина е така. 100% от всички политици в парламента и в правителството ли са корумпирани? Дори доста от тях да изглеждат корумпирани, мнозинството не са. Има политици, които са честни и са наистина загрижени за народа. И от теб зависи да гласуваш за тях, за да заемат позиции, чрез които могат да помогнат на хората. Негативно убеждение номер 2. Искам да гласувам, но съм прекалено зает. Нямам време да се редя на опашки и да чакам цял ден. Или пък, ако живееш в чужбина като мен, може да се оправдаеш с това, че около теб няма секция за гласуване и трябва да пътуваш надалеч. И това ти се струва прекалено голяма разправия. Ако си щастлив с живота си такъв какъвто е, вероятно си прав, че няма нужда да гласуваш. Но ако има нещо, което би искал да промениш, е важно да упражниш правото си на глас. Твоят глас е важен. Ако не гласуваш и се държиш апатично, ти не помагаш на себе си и на обществото. Като не гласуваш, ти изпращаш съобщение към Вселената, че не ти пука какво ще се случи с теб и в какво общество и среда ще живееш. Че си съгласен с всичко, което се случва в живота ти. И съответно ще имаш точно такова преживяване. Затова не дай да мълчиш и да бъдеш пасивен. Разбирам, че всички имаме ежедневни задължения, но да гласуваш на следващите избори е може би най-важното и определящо бъдещето на родината ни събитие през тази година. Затова моля те, не пропускай тази възможност. Организирай задачите си така, че да можеш да гласуваш за твой предпочитан кандидат в най-близката до теб секция. Негативно убеждение номер 3. Моят глас няма да направи никаква разлика. Партиите, които са в парламента, ще получат стотици хиляди гласове. Един глас, повече или по-малко, няма да има никакво значение. Ами ако всички си кажат така и никой не да гласува, нима ти харесва да живееш в държава, която е в постоянна политическа криза? Мислейки, че твоят глас няма да направи разлика, показва липсата на собствена значимост. Вероятно го вярваш, че аз не съм важен, мнението ми не е важно, има по-големи сили, които са замесени тук. Аз съм само една малка прашинка, носеща се по течението на живота. Подобен тип мислен обаче не е в твоя полза. Башар казва, че ти си творецът на своята реалност, а твоята реалност се създава от твоите убеждения. Хора и събития са привлечени към теб в зависимост от това, което подсъзнателно вярваш. В момента ти може би живееш на автопилот, но когато гласуваш за предпочитаното от теб партия и кандидат, ти заявяваш на Вселената в каква реалност предпочиташ да живееш. Защото езикът на физическата реалност е физическото действие. Колкото и да възнамеряваш да направиш нещо, с колкото и хора да го обсъждаш, ако не предприемеш никакво физическо действие, Вселената няма да може да те чуе. Каквато и реалност да искаш да преживееш, ти трябва да започнеш да се държиш, сякаш вече живееш тази промяна. Може да видиш повече във видеото, което ще се покаже на екрана ти. Разбери, че няма как да преживееш реалност, на чиято вибрация не си. С други думи, ако искаш да живееш в по-задружно общество, с по-добри условия за живот,
но през цялото време само се оплакваш, без да предприемеш действия по посока на желаното, ти ще продължиш да живееш на място, което не предпочиташ и от което още повече ще се оплакваш. Когато гласуваш обаче и заявиш своя избор, ти казваш на Вселената в каква реалност предпочиташ да живееш. И дори предпочитаната от теб партия да не събере мнозинство, за да създаде правителство, самият факт, че си предприел действие и си дал своя глас, променя твоята вибрация. В резултат на тази промяна ти ще започнеш да привличаш хора и събития, които съществуват на новата честота, и така ще се запознаваш с все повече хора, мислещи като теб, и ще преживяваш все повече събития, които са в съзвучие с твоите политически виждания и убеждения. Може да научиш повече по темата във видеото ми на каква честота излъчваш. Например, ако един човек гласува за дадена партия, а друг реши изобщо да не гласува, въпреки че и двамата може да живеят в една и съща държава, в следващите няколко години те ще имат коренно различно преживяване. Първият ще преживее реалност близка до тази, която предпочита, а вторият ще си живее на автопилот и ще привлича случайни хора и събития в живота си. Може би ще се запиташ, ами не може ли да преживея тази нова реалност без да гласувам? Не може ли просто да мисля позитивно и да се преместя на по-добра версия на Земята? Напомням ти за силата на физическото действие. То е 1000 пъти по-мощно от всяка дума и мисъл. Тъй, че предприемайки действието да гласуваш за предпочитания от теб кандидат, ще ти помогне по-бързо да се преместиш в желаната от теб реалност. Затова вземи съдбата в своите ръце. Не бъди пасивен наблюдател. Не бъди човек, на който просто му се случват някакви неща. Бъди капитанът на своя кораб. Научи повече за различните партии и за каузите им. След това, в деня на изборите, иди в най-близката до теб избирателна секция, дай своя глас и заяви на Вселената в каква реалност предпочиташ да живееш. Благодаря ти.